Това са продуктите за картофените кюфтенца. Обелих двата картофа, нарязах ги на купчета и ги сложих в гореща вода да се варят. Нарязах на ситно лук, чесън, копър и ги сложих в тиганче с мъничко ги, за да се задушат. Смесих всичко това с мъничко галета и яйце. И разбира се малко кимьон. Оформих малки кюфтенца и ги намазах с зехтин. Сложих ги да се пекат за 20 на минути на 160 градуса. Получиха се едни пухкави кюфтенца с лека коричка отгоре. Сервирах с кисело млекце и Карина определено ги хареса.